scoring contest, this has been the game for you. Making excellent progress with the ball at his feet. And will it be the Mavericks? Magnificent defending. Wasteful again in possession. A stopping challenge, and the referee has got to have a big think about it. And going short with it. Това вече подигравката на вечерта. Ако това вече влезе, повече нямаше да играя въобще никога FIFA в живота ми. Никога нямаше да играя тази смешна игра в живота ми. Мръсна, скапана игра. Тя иска по всякакви правила да те преебе. Тя иска да те прецака и да паднеш. Той е немец, ти си българин. Как така взехме мача, не се знае. Това такъв спит лак, такъв спит глич няма, няма, няма. Това гледам. 5 на 13, 5 на 13, 5 на 13, 5 на 13, 5 на 13. И спит глич 20. Спит глич 20. Спит глич 20. Спит глич 20. Това е пълна подигравка. Още първия матч, Speed Glitch, Evola EA, Evola Script 20. Затова хората се отказват да я играят тази игра. Докато не си оправите шибаните сървъри, никой няма да ви се кефи на скапаната игра. Къвто и геймплей да направите, вие си серете на всичко. Аз спирам я да играя, аз не мога да играя. Speed Glitch-ове, 5 секунди дилей е такива от първия матч. Това е подигравка с труда на хората.